Здравейте! Казвам се Стоян Черелов от компания Forus Invest. Днес ще ви покажа един просторен тристаен апартамент в жилищен комплекс Residence Park, квартал Сарафово. Комплексът е разположен само на 300 метра от плажа, в близост са магазини, аптеки, ресторанти, автобусна спирка на градския транспорт и всички удобства, които предлага квартала. Residence Park е комплекс с ограничен достъп за външни лица, което го прави по-сигурна среда за вас и вашето семейство. В комплекса преобладава богато озеленяване с различни видове дървета и растения. Има детски кът, барбекю зона, паркоместа за автомобили, електроавтомобили и места за отдих. А сега нека да видим имота. Апартамента се намира на втори от 7 етажа и е с обща площ от 144 квадратни метра. Състои се от 2 спални, 2 бани с тоалетни, мокро помещение и просторна всекидневна с големи френски прозорци. Апартаментът е завършен до ключ с оборудвани бани и тоалетни, висок клас полови настилки, климатици Daikin във всяка една стая, както и голяма модерна кухня. В екипа на Forus Invest има кредитен консултант, който ще ви помогне да изберете най-добрата оферта за вас при нужда от финансиране чрез банка. За огледи обадете ми се на посочения телефон. До скоро!